Ассаляму алейкум, скъпи братя и сестри! Алхамдулиллах, беше поставена първата копка на един дългоочакван и изпълнен с важност проект – новата пристройка към джамията в село Змейца. Това няма да бъде просто една сграда, това ще бъде място на чистота и място, което да задоволи нуждите на обществото. Пристройката ще включва тоалетни и помещения за вземане на абдес, както за мъже, така и за жени, помещения за измиване на починалите, склад, мокро помещение, котелно и стаи за имама, като постройката ще бъде на 2 етажа. Скъпи братя, събраните средства до момента покриват само трудът на майсторите, а за завършването на проекта са нужни още средства. Затова отправяме искрен призив за всеки, който има възможност, нека се включи в това добро дело. Нека проявим единство, както подобава на вярващите. Моля Аллах Субханаху ва Та'аля да ни дари с берекет, лекота и искренност в изграждането и завършването на този важен проект. Нека заедно изградим не просто пристройка, а една вечна садака, която ще продължава да ни носи полза и награда, дори и след като си заминем от този свят. Аллах да бъде доволен от всички дарители. Аллах да ви награди и да ви отреди дженнет. Амин. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.